Как да направим дори 20-минутната ни тренировка вкъщи или в офиса по-ефективна? Поддържи пулсова честота от минимум 130 удара в минута по време на цялата тренировка. По този начин си гарантираш, че твоята мускулатура не спира да работи и следователно не спира да изразходва калории и енергия. Подбирай основно базови, многоставни и интензивни упражнения в своята тренировка. Такива са клекове, напади, бегови движения, лицеви опори, планкове и други. Упражнения, които ангажират много наброй и големи мускулни групи, което пък е основна предпоставка за да изразходвате големи количества енергия, като същевременно стимулирате адекватно вашата мускулатура. Трето и най-важно, бъдете консистентни, дори да изпълнявате съвършената тренировъчна програма с правилно позиционирани и перфектно изпълнени упражнения, то ако няма рутина в това, със сигурност сте обречени на посредствени резултати. Бъди дисциплиниран и постоянен в това, което правиш и повярвай ми, ще поженеш своите резултати много по-рано, отколкото очакваш. Ако искаш да разгледаш някои от другите хиляди тренировки, които съм публикувал и смятам, че са перфектни за твоята цел, последвай ме за още.